Здравейте, всичко ми гледате, аз съм Исака БГ и днес ще направя още едно клипче, понеже онова беше много кратко и много гадно за мен. Не знам за вас как беше, но на мен не ми хареса особено това клипче. И днес имам на нещо по-различно. На някаква карта. Стига. Стиснеш. Тия поизън ти ще ги оставя. Взема install схем. Не мога да говоря. Взема такива. Просто на тупа ми инвентар разположен. Което вече се случи. Меч Sharpness 5. Какво ли ще се случи? Какво стана, бе? Бягай! Help me! Няма да използвам. Какво става пак? Ай, стига, бе! Мича ми! What? Добре, разбрах, че е тегаво. Разбрах, че ще е много тегаво. Трябва ми instant regeneration и една така начин. Бия едно такова. Бия regeneration. Къде е regeneration? Бия един regeneration. Фащам той. Бягам напред с 300 зора. Добре, тук са ми нещата. И как мога да се измъкна? Ми е най-чудното. Защото тук, както виждам, няма абсолютно нищо. Стига, бе! Искам си якате ябълки. Няма време, мисля да ги взема. Бързо дай ги! Добре, пия го той. Пия го той. Ям една такава. Ария, буклук. Искам да изляза от тук. Как се случва това? Те има стрелят от всякъде. Какво ли ни правят на буклук? Най-различни буклуци има тук. Ай, той как ще излезе? Някой защо? Какво ми казва ценно? Ай, кой ни показа тебе? Ай. Нима кеф той. О! Ти пък за ко дойде, бе? Instant help. Regeneration. Бия още един. Ям още една. Просто минавам. Аре, бе! Лагва! Къш? Не те искам. Че си лош. Още! Супер! Друг чест. Бе... Слон изпък за това. Най-виждам. Ще оставя някой друг буклук тук. Псе... Кокали... Глупости... И сега. Кой? Не ми трябваш много. Ти си protection, бе. Тези книги, ама изобщо не ми допадат. То с меч. Я ми го дай, бате. Сигурно ще бъде по-трудно. Викам да се взема едно мляко тук. Още едно мляко. Да се го сложа на хляба стои там. Оставям картината, оставям кото. Respiration, projectile. Ай. Добре. Хубаво, на кана мога го сложа. 5 левела.
Къде беше respiration? Respiration. Respiration. Blast protection. Protection. Project. Какво става там, бе? Какво става там? Това е адското меле тука. Как ще ги изкарам те от тука? Тука съм рип. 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 Добре, от този скелет няма умра, пише я. Как да вляза вътре, като те постоянно ма буцат. Има най-различни капани тука. Какво ли не става? Ух. Окей съм. Не съм окей. Не знам къде съм. Окей. Стига ма стреля, бе. Ари, бе. Още ли? Опасничко се. Ви приятели. Ние бе, как бе? Ние сме приятели с вас. Уидъртва нас. Каквото е там съм. Не си виждам сърцата, това не е добре. Не си виждам сърцата. Окей. Че нямам мляко. Сега пак тия спай стига, бе. Малеле, тъскарта. Какво ще направиш? О, супер! Тъскарта ми допадна много. Беше доста приятно, според мен. Ти майтап ли си правиш на мене? Ти майтап? Да, не си използвах диамантения меч. Кокошка. Мапа ми хареса. Доста. Уи! Това с стринга по земята беше много умно. Ще ги вземам всичките, макар че не мога. Ще си мятам тук 100 такива. Докато свърши всичко, защото той според мен беше супер. Играем се още на карта. Ето сега ще я пробвам. Макар и на кадър. И сега ще спра клипчето. И тук се връщаме в нова карта на Мегадропър. Let's go. Няма ги чета. Тесто отгоре. Окей, брат. Мога ли така го изграя? Заболява, Мятам се. Защо се заседнах тук? Значи удатен долу. Не мога да я нацеля при всякакви вероятности. Оцелих я! Най-добрия. Значи първо ниво минато. На тук. От 6. Yes. Thank you. О, стига, да. То спесах някакъв специален. Не. Просто санд. Тук ще спра чудовища, защото не виждам смисъл да стоят, пък искам си редженвам сърцата. Това днес може... Това сумо няма ще сега го заснема. Затова ще го направя на 2 части. Не, няма да падна.
И да, днес ще има малко повече клипчета поне. Не, ще кача това и сега на това мегадропър. После ще кача и утре в понеделник, ако имам време, ще кача другото. Значи аз минах това, сега идва това. Окей. За сега не ме затруднява особено. Но не си мисля, че все пак читвам някак играта. Няма ли начин да умра надолу? Очевидно не. Това са толкова много стълби. Пак така искам да умра. Защо че толкова е яко. Нали умираме, то сме спала на това място. Мислиш, че ще е по-добре. Аре бе! Стига бе! О, най-сетне. Значи минах ги двете. О, ето какво е това? И аз как да умирам? 3. Първо гледам. Това... Окей. Окей. Хая. Стига умирам. Умирах. Ще го изигра. Тук ще е трудно. Спусна право надолу, не падам във водата, със сигурност. Стига да е. Това е просто толкова нечестно. Този дето е мега дропър, дето прави. Той всъщност доста добър, ма това правих за мен твърде трудно. Гледайте, аз тук фейлвам като... Той сега ниво, например, аз не мога мина. Видимо. Аз мислех, че... То всъщност не знам колко е дълга картата. Беше се спусна... Значи това е толкова гадно. Намразих го. От сега. Намразих го. Сигурно разбрахте, че ще има второ клипче, понеже тук не мога да събера толкова много. И сигурно на второто клипче, когато го почна, това ще съм го минал. Сега. Тя се пусна надолу. Така. Ти, майтап ли си правиш с мен?